Pokuži mi, jak budeš, tate. A jdi broj, Davide. Pokuži mi, jak budeš. Pokuži mi 10. Jak se pokazuje 10? Echo. Pokuži mi 5, tate. Как е пет? Си не цапаш така пръста, да? Покажи 5. Сега как показваш 5? Покажи на тати 5. Айди да видим. Как е 5, бе, тате? Какво има там? Какво има там? Какво правиш там? И как така нищо? Къде е нашата къща? Няма. И как я няма? Не ли виждаме къде е? Алёша, къде е Алёша? Къде е Алёша, тате? Къде? Не го виждам аз. Я ми го покажи. Къде е отишъл този Алёша, се е скрил?